Ма за постоянно. Еми, да. А Емили? Емили завърши тук и не знам къде е. Надали е в Елена. Не е там, а ходят на почивки заедно. Уж не са заедно, ама... А Миленката кой набор беше? 9 или 0, не 0-0. Брат, 0-0 може да е А между ние откъде другото. го познаваме? Веско. Веско. Веско, нали работи с него в това кафето на Асия и Никой, там Асия де бачка. Ма аз не знаех, че аз се бачка в кафенето. Там бачка си бе, брат. Кога е? Допреди... Не знам. Не знам допреди колко време. Веско ми беше казал. Много хора са бачкали с това кафение, бе. Да. Само мен не ме взеха там на работа. И ти кандидатствал ли си? Да, даже бях на интервю, брат. Ама каква роля? Бариста? Като Веско де бачка, брат. Бариста, да е. Обаче той ми каза, че... Значи брат Веско му вика един мой приятел си търси работа, нали за мене. И то там Денис, не знам какъв се казва. Вика, викни го на интервю и на интервюто, брат, знаеш кой ми вика? Вика, в момента не ни трябват хора, вика. Малко е Вика, фенси. ако не трябват хора, ще ти звъннем. Колко години вече чакаш? Брат, от първата година е между другото. От университета, от как почнах. Майко, 2021. Майко! Майко! Аз и без това не искам да работя там, брат. От стълбите, бе, какво става? Добре, че не ме взеха на работа. Да, ще си. Той без това Денис ми разправяше, брат, как търсил хора, де да работят там постоянно. Мгм. Как очаква да намери такива хора, дето... Не знам. Вика, защо искаш да работиш? Викам, защото съм студент, нали, ала баба. Трябват ми кинти. Той вика ми, ние искаме да вземем хора на работа, които не идват само за парите. Добре, за какво тогава работиш нещо, като не е за парите? Вика, имаме тук хора да работят, дека дойде някой клиент, те му знаят името, казват му здрасти, ала баба. Вика, искаме такива хора да работят, не искаме... И аз брат му викам хубаво, чао, нали, и си тръгнах. Какво му кажа, брат? Не мога да се занимавам. Почваме ли ги? Почваме ги. Ей това. Нашия с гранатите, брат, ходи го кърмят. Ах ти за олигофрените, брат. There is another one on mid, I think Neon is on mid. Помагай му, помагай му. Какво прави, бе? Брат, тия маняци, май ще ги отписваме. Nice, Albertito. Маяци, май това им беше последната игра с нас.
Първата и Bro, последната. what is he doing, bro? Би една чекия, брат. Мале. Найде сарендър. Мани, брат. И това ми вика то Денис, брат. Разпитам какво работа, викам и аз знам ти какво работиш. Вика, не е такова като това, де тук ще работиш. Стига. Там не е толкова сериозно, колкото тук. И аз, брат, викам, брат, успокой се малко. На ум си викам, брат, He is on успокой се shop малко. with your cox. Can you say that again? No, thanks. Какво вика? Вика, he's on job of your cox. Oh, he's okay. Sorry, them. О, Марто, бахте ли го френа, брат. Аз го изпитам сърце вече. Има един на стълбите. Това беше много. Вика, he's on job of your cox. Ах ти лудия пич. Bro, did you copy my profile picture, bro? No. No, come Кой е, on, кой? don't be shy, bro, don't be shy. Кой пусна бомбата, бе? Аз. My man fight with me. Брат. Стига, брат. Какво правиш така, не? Тоест не гейф ли е, бе? Това прави салто. Добра граната беше това. Красиво изпълнение. Виж къде чака. Виж къде чака малката путка недоебана, брат. Американски снайпери са. Филма го е гледал, брат. Брат, нашите са толкова зле, бе, брат. Брат, бяха добре, бе. Кой ми стана, бе? Аз съм по средата дори на класацията. Няма, брат, много са слаба ракийка са, брат. AVP on mid.
Норто, има на бето, йо. Ела, бе. Тук са брат на прозореца. Двама. Обезреждате. Браво, бе! Радо гранатата. Браво, бе! Браво, Радо бе! гранатата. момче. Радо гранатата, вика. Браво, бе! Радо гранатата. Ще играеш и избухнеш, брат. Направо къв си ми. Ти хвърляш ли пистолета? Не. Не, ясно. Лонг има един маняк. Охо, даже го чух къде е. Брат, виж кога го изяде. Long, long, Я си on знам, long. ще знам. Лонг. Искаш ли да ги найфа, брат? Тук ако загубим вече е направо. Сега чух. Няма да изгубим, бе. Не, бе, брат, никакъв шанс. Надъх се, бе. Сега ще ги изям, бе. Къде отиваме, брат? На лонг. Най-пускай лонг. We go long. Брат, някой искам да ми обясни. Не. Ако този рунд не може да го вземете, брат, не знам. Моля ви се. Много е лесно. Отзад. Behind. Не, брат, отзад ме разпориха направо това. Това стреля като утце. Брат, моята концентрирай се, бе. Виж колко кил има, бе, брат. Найс. Абе, брат. Good Good job. Майко. Това как го върза, Господ беше с него Albertito, тук. yo no confiaba, ¿eh? Вие тя направо му съм дървил на работа. Hacia mi colegio. М. Радо, яка профилна. А? Яка профилна. Мерси. И Dime, твоите dime е dónde много está y te lo яка. llevo. С тези очила. А то хуй върху какво е, не мога да разбера сега. Върху някаква дървена дъска. Sorry. Хамби. Той ми се изпоти така ръката, бе. На мен ми се изпоти. Трябва да я измия с тази игра. Чак мишката ми е такова, брат. Това е по-флашка, брат. Лут флашка. Това бях аз, бе. Хареса ли ти плаша ми? Брат, направо без очи останах. Нали? Всеки ми го Лонг. казва. Всеки ми го казва, че с моите флаши оставят без очи.
Ай, убих неонката, брат. I go plant. Аре бе! Така се прави, който си го ладе и си го може. От един навер го чух това. Отстан. Много ясно е. Че ти да не си ми прочил това в Дискорд. Да, бе, брат. Почваме ли ги? Отивайте лонг. Аз не е страх. Брат, много е лесно, бе. О, Да, брат, много е лесно. е лесно е като ходим всички заедно, брат. Тие сме заедно, тя сме заедно. Дрово ли ще? Няма да лъжа, малко не изчукаха, брат, ама какво да Ай, направя? Няма да е тай, бе, от. Всъщност да, Да, бе, трябва да е тай. тай. Я на бето. Би, Come be, purple, come be, come be, come be, come be, Be. please. Нямам думи, брат. Милиона, брат. Ма. Брат, те хакват, защо знам. Що? Защото като ходим на лонг, Неона е на лонг. Като ходим на бето, Неона е на бето, брат. Няма шанс.